Пламен Петров от отбора на Перла. Неприятна загуба, 2-1 от отбора на Лордс. Как бихте коментирали, на какво се дължи загубата днес? Загубата се дължи най-вече отбора на Лордс е доста опитен. Те са един от първите отбори в английска неделна лига. Доста така си подават момчета, пък ние така имаме 5-6 нови момчета и общо взето нямаме игрова практика заедно и заради това можахме да постигнем добър резултат и малък шанс имахме, 2-3 гради ударихме и така. Направи впечатление, че пак направихте равностойна игра с отбора на Лордс. Ами да, не е толкова зле положението, предстои доиграване. Ние играем добре, обаче въпросът е всичко до обиграване, да свикнем един друг да играем. Просто 3-4 момчета са от стария отбор и сега има нови, които така трябва да влязат в отбора и там идва цялата работа. Просто с мачовете ще се получат нещата. Днес какви бяха грешките? Индивидуални или отборни? Как да намерим? Ами, имаше така, ние натиснахме противника и общо взето на контратака влезе един автогол. И после веднага втори гол накараха и ние върнахме бързо един. И вече до края имахме 2-3 пропуска и не можахме. За следващия двубой разучили ли сте противника? Или аз не знам с кой ще играем, не е излязла програмата. Но ние играем така мач за мач и няма значение от противника, гледаме да съберем, да играем добре. Това е пред нас. Надявам се, ще победите следващия двубой. Успех на отбора и всичко добро.